Здравей, България, в минутите след 9. Отново внимание към онези впечатляващи картини, които толкова съжалявам, че не видях в момента, в който небето беше подчинено на този червен цвят. Сияние, природно явление, предизвикано заради много силни магнитни бури, или, сега внимавайте, защото се появи и такава дискусия, или човешка намеса и възможен научен експеримент. Поканихме доцент Петя Трифонова, която е част от Института по геофизика към Българската академия на науките. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Каква е истината за вас и изобщо възможно ли е човек да предизвика такова явление в небето, по каквато и да е програма, дори и мощна някаква много... Кирил Петков говори в парламента ли, много колеги? Много се извиняваме. Природното явление... Добре. Да, явленията в парламента и в партийните централи продължаваме да следим в новините. Явно ще има драма с кворума, така да. Че като това в новините няма да прекъсваме да вече, обаче... колеги, ако ще да се появи папата. Парламента. Да, заповядайте. Така, връщаме се към това огнено небе, което ни впечатли наистина. Възможно ли е човешка намеса да предизвика това или по-скоро някаква комбинация от фактори? Въобще каква е истината според вас? Ами, сега аз каква е истината, не мога да кажа така, от последна инстанция, но мога да кажа каква е хипотезата, нали, така, до която аз стигнах, проверявайки различни варианти, различни източници. Не е възможно. Човешка намеса единствено, това не може да предизвика такова явление. Но това, което така лично мен ме смути, че и бурята не беше толкова силна, колкото, нали, е необходимо да бъде, за да докара северното сияние чак до географските ширини на България. Именно това ме накара да потърся дали нещо друго се е случило или тази буря с някакви по-специални параметри, за да може да се получи такова явление. И тогава всъщност попаднах на информацията, която научната програма HARP е обявила на своята страница, че между 4 и 7 ноември е планиран много така голям сериозен експеримент съвместно с 4 американски университета, където е описано какво ще се излъчва, как ще се излъчва, даже така са призовани хората да гледат какво ще се получи от този експеримент. То не е ли другата страна на планетата? Какво са призовани да гледат? Да. HARP означава High Frequency Active Aurora Research Program. Тоест, те имат такава база, която изследва точно полярните сияния. Изследва енергиите, които са необходими, които се получават при формиране на такива сияния, вълните, които се образуват. Това е лаборатория по ионосферна физика, която в момента се управлява от университета в Аляска. И намира се горе в Аляска. Гакома, мисля, че се казва града, в който е построена тази база. Тя е много голяма. И по проект, предполагам, съвместно между 4 университета, те са планирали... А може ли техният експеримент да е причина за това? Или по-скоро комбинацията от... Моето мнение е, че това е комбинация. Просто техният експеримент може би е усилил това, което ни е донесла. Магнитната буря. Да си довърша мнението, мисълта. Те създават радиовълни, високочастотни радиовълни в ионосферата, за да предизвикат изкуствени полярни сияния. Може ли радиовълни да предизвикват ионизиране на тия частици, те нали идват от Слънцето? Значи, при естествения случай, заредените частици идват от Слънцето. Когато искаме да ги генерираме от Земята, трябва да имаме излъчвател, който да излъчи сигнали, които ще възбудят и ще предизвикат същите процеси, които... Те това ли са направили? Те това са направили. Това представлява техния експеримент, който се провежда в продължение на 4 дни. А идеята е била да се предизвика явлението същото да се случи. Друг път ставало ли е това? За първ път чувам, че полярно сияние може да се имитира с радиовълни от Земята. Значи то... Полярно сияние, защото е близост до полюса. Това обикновено се нарича естествения процес, се нарича полярно сияние. Те генерират изкуствено атмосферно сияние. Там, на мястото, на което са. Да, възможно е. Като се види страниците им, те си обявяват всичките такива експериментални било кампании. Било е обявено, че ще има светлина в небето, така ли? Или че се опитват да предизвикат? Че те ще генерират такива вълни, които ще предизвикат светлина. И даже е оказано, нали, в зависимост от това на какво разстояние се намирате, има една графика да изчислите азимута, на ъгъла, под който да гледате къде ще бъде това в небето, ако искате да го видите, да го заснемете, нали, всеки един гражданин или там колеги, които искат по някакъв начин да се включат, да използват данни. Европа не е ли много далече или все пак има начин, има връзка? Европа е много далече. Мнението на изследователите е, че
тяхното явление, изкуствено генерираното, е било възможно да се вижда на разстояние от 500 км. Значи няма как да е обяснение. Да, но по същото време се случва и магнитна буря, която не е слаба, но не е и много силна. Нали? Индекс 7, това е точно в средата на скалата на бурите. На G3 достигна магнитната буря, която се случи в неделя. Тоест, това не е толкова силна буря, която да бутне процесите толкова ни на ниски географски ширини, колкото е България. И мен това ме смути, защото изригването на Слънцето също не беше толкова силно, което предизвика тази буря. А цвета много ли е необичайен? Ние пък от това се впечатлихме, защото сме гледали кадри. Ами от всичко това е най-необичайното нещо. Така ли? Точно така. Да, както казах на влизане в студиото, полярните сияния обикновено се свързват с синьо-зеления, така или лилавата гама. Защо? Защото това са цветовете, които се генерират на по-ниски височини. Те са най-ярки, най-силни и те се получават, когато заредените частици взаимодействат с атомите на азот, който е в атмосферата. Когато обаче проникнат в атмосферата по-високо енергетични частици, те вече могат да взаимодействат на по-високо, на по-голяма височина с кислородните атоми. Когато взаимодействат с кислородните атоми, се получават ето тези сияния. И е съвсем нормално, защото това се случва на 300-400 км над морското равнище. Съвсем нормално е тук, на ниски географски ширини, ние да видим най-високите сияния. Да. Защото цвета зависи от височината. Да, на взаимодействие на частиците с атомите на молекулите на атмосферата. Точно така. Добре. Тези събития, някога чудо се дали в рамките на нашия живот, че успеем да видим, да, след като този път не видяхме, да. Те могат ли да се прогнозират или... Магнитните бури се прогнозират, да, или трябва някой експеримент да дочакаме пак. Почти винаги, когато има магнитна буря, се наблюдават такива полярни сияния. Когато има много силна, екстремно силна магнитна буря, тези сияния са се виждали дори от Средиземно море през преди 100 години, 22 година или 1859 година, предполагам. Със сигурност тези сияния ще се виждали. Но тогава въобще магнитната буря не е имала нищо общо с това, което се случи сега. Ето защо аз смятам, че може би това е наслагване на два ефекта. И няма нищо страшно, нищо мистериозно. И е безопасно в крайна сметка. Колегите, нали? Да, това е безопасно. Това се случва много далече и на много голяма височина. И просто ние сме имали късмет да видим едно такова нещо, без да преживеем такава суперсилна магнитна буря, която нито ще бъде кратка, нито ще бъде нещо такова, като това, което се случи. Ще бъде любопитно да видим дали тази американска програма за изследване на полярните сияния ще направи нещо като отчет за този експеримент. Да, да, много... И тогава ще видим дали ще се потвърди всъщност и вашата теория. Мои колеги дори изпратиха запитване към тях, дали има нещо общо от техния експеримент с това, което се наблюдава на ниски географски ширини. Надяваме се да ни отговорят или да публикуват някаква информация, защото това е много интересно. Да, аз смятам, че преживяхме нещо много интересно, нещо много рядко и то не е повод за страх, за притеснение и за... Лошо, че не го видяхме. Другия път. Така е. Благодарим ви. Дано да е по-скоро. Доцент Петя Трифонова, Институт по геофизика към БАН.